Здравейте, колеги! Темата на тази презентация е наситени въглеводороди алкани. Въглеводородите са най-простите органични съединения. Молекулите им са изградени само от въглеродни и водородни атоми. Всички останали органични съединения могат да се разглеждат като техни производни. Те се разделят на две големи групи – ациклични и циклични. Ацикличните от своя страна се разделят на наситени и ненаситени, а цикличните на алифатни и ароматни. Алканите се отнасят към ациклични наситени въглеводороди. В състава на алканите участват само въглеродни и водородни атоми. Те съдържат най-голям брой водородни атоми, който определя названието им наситени въглеводороди. Наименованията на алканите се образуват по номенклатура на Юпак, с изключение на първите 4 члена на хомоложния ред, които имат тривиални наименования – метан, етан, пропан, бутан. За ациклични наситени въглеводороди с 5 и с повече въглеродни атома наименованието се образува като към гръцките числителни имена, показващи брой на въглеродните атоми в молекулата, им се прибави окончанието ан. Пентан с 5 въглеродни атома, хексан с 6, хептан с 7 и така нататък. Ред от съединения, които имат еднакъв качествен състав, притежават сходни химични свойства и всеки два члена се различават с една метиленова група, се нарича хомоложен ред. Съединенията се наричат хомолози, а явлението хомология. Алканите образуват хомоложен ред с обща формула въглерод N, водород 2 пъти N плюс 2, като N показва броя на въглеродните атоми. Това е хомоложния ред на алканите. Първия представител е метана с един въглероден атом. Ето. Втория е етан, следва пропана с 3 въглеродни атома, бутан с 4, пентан с 5, хексан, хептан и така нататък. Ако се отнеме един водороден атом от молекулата на алканите, се получават алкилови радикали с обща формула въглерод N, водород 2 пъти N плюс 1, които съществуват за много кратко време в свободно състояние. Например, ако от молекулата на метана се отнеме един водороден атом, ще се получи метилов остатък. От етана етилов, от пропана пропилов и така нататък. Пълното наименование на даден алкан се образува при спазване на следните правила. Най-дългата въглеродна верига може и да не е права, се приема за главна, а свързаните към нея алкилови групи се разглеждат като заместители. Следващото правило – въглеродните атоми в главната верига се номерират с арабски цифри, като началото на веригата се избира така, че заместителите да получат най-малък пореден номер. Например, в тази формула номерата на страничните заместители ще бъдат 2,3-диметил, а не 3,4-диметил. Ако има няколко еднакви алкилови радикала, техният брой се означава чрез приставките ди, 2 заместителя означава 3, 3 заместителя, тетра, когато има 4 заместителя, пента, когато са 5 и така нататък. В случаите, когато два еднакви заместителя се намират при един и същ въглероден атом, то номерация се поставя за всеки от тях. При два или повече различни заместителя, при номерирането те се подреждат по нарастване на тяхната сложност – метил, етил, пропил или по азбучен ред – етил, метил, пропил и така нататък. След като се извършват всички предхождащи операции, се определя названието на въглеводорода. Молекулите на алканите съдържат само прости сигма връзки. Въглеродните атоми на тези наситени въглеводороди са в sp3 хибридно състояние. 4 хибридни
орбитали са равностойни и са разположени под формата на тетраедър в пространството. Водородните атоми имат една S атомна орбитала. Химичната връзка се образува в следствие при покриване на орбиталите по мислената ос, минаваща през ядрата на двата свързващи се атома – въглерод-въглерод или въглерод-водород. Химичните връзки между въглеродните атоми са прости, неполярни, ковалентни, а между въглеродните и водородните атоми слабополярни. Алканите проявяват верижна и конформационна изомерия. Изомерите обикновено са съединения, които имат еднакъв химичен състав, но различни физични свойства. Физични свойства на алканите. С увеличаване на молекулната маса, температурите на топене и кипене се повишават. Първите 4 алкана при обикновени условия са газове, следващите до хексадекана са течности, а след него са твърди вещества. Газообразните и твърдите алкани нямат миризма, а течните имат специфична бензинова миризма. Алканите са неразтворими в вода, но разтворими в неполярни органични разтворители, като тетрахлорметан. Поради малката си реакционна способност, алканите са получили названието парафини. Химични свойства на алканите. Алканите горят с отделяне на голямо количество топлина. Получава се вода и въглероден диоксид. Участват в заместителни реакции с халогени. Последователно се замества един, два или повече водородни атома. Получава се халогенопроизводни на алканите. Реакциите се извършват по верижно-радикалов механизъм. Халогенирането протича под действие на пряка слънчева светлина. Освен връзките въглерод-водород, при алканите могат да се разкъсат и връзките въглерод-въглерод. Тези реакции протичат при високи температури или в присъствието на катализатори. Наричат се крекинг процеси. Крекинг процесът се използва при обработката на тежки нефтни фракции, от които се получават леки фракции. Леките фракции след разделяне се използват като горива, продукти за органичния синтез и други. Алканите могат да се получат по различни лабораторни и промишлени методи. Основен природен източник на алкани са нефта и земния газ. При взаимодействие на хлорометан с натрий се получават натрий флорид и въглеводород етан. Процесът е известен като реакция на Вюрц. Алкани се получават и при каталитично хидрогениране на алкени и алкини. Те влизат в състава на нефта и природния газ, откъдето се добиват за промишлени цели. Използват се като висококалорично гориво. Смес от газовете пропан и бутан се използва като екологично чисто гориво за автомобилите. Алкани с висока молекулна маса влизат в състава на вазелините, които се използват в козметиката и медицината. От висшите алкани се получава парафин. Благодаря ви за търпението и вниманието.